3, 2, 1, start. Hello, gentlemen. It's a great pleasure for me to welcome you in Bulgaria. I suppose you hardly had any time to witness the beauty and diversity of my country. That's why today I'm going to take you on a brief journey through my homeland. A journey at the end of which I'm going to present you my cocktail Khaitan, and in which I choose to speak in Bulgarian due to the nature of my story and in order to provide you with complete immersions. И така, в този съндък съм скрил част от най-вкусните и ароматни съкровища на страната ми. Ще започна с съставката, която е в основата на всичко. Водата. За своята авторска напитка съм избрал да ползвам вода от Родопите. В този стъклен балон съм сложил малко количество, с което искам да приготвя своята прясна запарка пред вас. Извиращо от недрата на тази планина, то преминава през ето това камъче на име зеолит, което е обявено от Световната научна организация за минерал на 20 век и придобива чудотворни свойства. И така, докато водата се затопля,